Класическия въпрос, коментарът ти за матча. Ами, нормално, като за финал, труден матч, но все пак победих. По-трудно ли беше от миналата година? Доста остри сблъсъци имаш. Да, по-трудно. Миналата година бихме 5-1, мисля, че на финала. Финала беше сериозен, защото играхме 5 или 6 матча, тогава не си спомням един след друг, но сега беше по-леко. В смисъл и времето за нас и така. Как се готвите? По колко пъти тренирате? Разкрийте подробности. Не се готвим. Клетката е номер едно! Клетката е номер едно! Не се готвим. Играем футбол на Славия ритъм. Един път, два пъти в седмицата, как дойде. Ние сме на по 40 години всичките, не сме първа младост. Имате ли някаква специална тактика? Проучвате ли съперника предварително? Не, играем футбол. Това ни е така. Това студено време ще си спиете ли бирата? На това студено време. Това време уникално за бира. Само за бира. От организацията доволни ли сте в сравнение с минали години? Ами да, организацията е перфектна, само терена малко има така лекички кусури, но футбол, каквото за нас, това е за другите. Шампиона на Арена играе с шампиона при професионалистите. Избрали сте си кой да е? ЦСКА или Лудогорец? И дано не са ЦСКА. Защо? Защото не ги харесвам. Не сте фенове на Левски. Абсолютно.